Здравейте, здравейте! Аз съм Джъмбо от Фотокафе и днеска е време за един класически анбоксинг. От седмица 2 при партньорите от Фотосинтезис може да намерите почти всичко на Peak Design. Едно от нещата, за които скоро ще направя ревю, това е стативът, добре известният статив, надявам се, на Peak Design. Най-сетне в България. Седмица 2 ще ми отнеме време да направя ревю, но днес искам да видя какво има в кутията. Идва в много хубава, здрава картонена кутия. Взел съм алуминиевата и карбоновата версия, като в случая в ръцете ми е карбоновата версия. Дърпаме, изваждаме. Така, идва в една много хубава кълъвка. Има дръжка за носене, има и кукички, на които кукички, предполагам, се закача през рамка. Ще видя дали има презрамка в комплекта или като всичко свързано с Peak Design, може би се използва презрамката, която слага на фотокамерата, може да си я сложите на статива. Предполагам, че всъщност може би е точно така. Отваряме. И ето го самият статив. Хубав, карбонов, флек, мисля, че около 1,3 кг като статив, около 1,30 м като височина. Няма да го разпънем и да видим какво представлява. Стив карбонова изработка с специфичната плочка на Peak Design. Ето тази квадратната, която може би сте виждали и тук. Плочката, която е предназначена за клипса, който може да се носи камерата. Дали на рамо, дали на презрамката на раницата и така нататък. Но да се върнем към статива. На първо четене не се вижда да има в глава, всъщност аз много добре знам, че има глава. Ето от тук лекичко ще дръпнеме, ще изкараме. Хоп! Всъщност ето цялата тази основа е градена ябълковидна глава. Може да се движи в абсолютно всички посоки. Така, в ревюто ще засегнем за главата. Споменах за плочката, взема да отключа. Така, отключваме. Махаме и ето с едно поставяне, штрак, имаме закачена фотокамера, която, както казахме, изкарваме, тук затягаме, отпускаме, стягаме, малко още трябва да вдигнеме, хоп, имаме фотокамера. Друго интересно нещо, което исках да видя, чел съм в ревюто. Айде да махнеме. Отключиме, да махнеме камерата. Ето тук отдолу. Да, отдолу имаме кука. Кука. И ето е тук много готин аксесуар. Завъртаме. И се показва една джаджа. Каква е тази джаджа? Това е стойка за телефон. Закачаме. Заключваме и ето тук може да си поставиме телефона. И стативът от статив за фотокамера да се превърне в статив за телефон. Краката могат да се разпъват, имаме инструменти, гаечен ключ. Ами окей, като за първи поглед с това разполагаме. Статив, кълъвка, готина, опция за слагане на мобилен телефон, разбира се, вградена ябълковидна глава, а пък за ревюто след седмица 2 ще има такова.